Бул Агро АД, една от най-успешно развиващите се компании в агросектора, предлага на земеделските производители комплексни решения за тяхното производство. На едно място те могат да намерят селскостопанска техника, препарати за растителна защита, торове и, разбира се, качествени семена. Бул Агро стартира изграждането на завод за почистване и заготовка на семена. Така целият път на семето от производството му в нашата производствена база в село Ездач до заготовката, почистването, заготовката е контролиран процес, с което ние гарантираме високо качество. Семената, които предлагаме на нашите клиенти за тази есенна кампания, това са семена, произведени пшеница на нашата производствена база, лилия, пшеницата, която Бул Агро вече 10-та година разпространява и размножава в България, селекция на генерал Тошево, един сорт с трайно високи добиви, естествено енола от другите български сортове, C1 размножение. От няколко години като представители ексклюзивни на фирма Косат Семанс за сортовете пшеница Собел и Елемент, сорта Ечемик Нивес, също производство и заготовка в нашата база в Ездач. От тази година в портфолиото на Бул Агро са нова селекция семена, австрийска пшеница и ечемик, високодобивни и устойчиви на полягане и зимни повратни стодове. Последните години от тестването им в Австрия, в Южна Румъния са над 1200 кг от декар. Сортовете са изключително подходящи и с висока адаптивност към българските климатични условия, подчерта Мария Славова. Новост в портфолиото на Бул Агро е сорт Тритикале под името Калориус. Устойчив на измръзване и с много добри показатели като фураж на зърното. Бул Агро е един от най-големите дистрибутори в България на продуктите на световно известни компании, производители на препарати за растителна защита. Известни сме на всички наши клиенти в страната, като едни от най-големите дистрибутори на Витавакс 200 FF, най-добрият обеззаразител, лидер в света в обеззаразяването, единственият патентован растежен регулатор, като предложение за ечемика е продукта другия на Кемтура Ранкона. Като големи дистрибутори на компаниите Байер и Байсев, естествено в нашото портфолио са включени Кинто Плюс, обеззаразител, който предпазва семената на пшеницата и на ечемика, на фирма Байер продуктите Ламадор, изключително иновативен продукт, изключително качествен за защита на семената на пшеница, Раксил Ултра, Раксил 060. Така че, предлагайки тези обеззаразители, ние гарантираме предпазване на семената от неприятели, от болести, от причинители, които се намират както по семената, така и причинители, които се намират в почвата. Бул Агро, като компания ориентирана към цялостното сервизиране на земеделските производители, предлага и услугата обеззаразяване със специализирана техника. Разполагаме с 6 машини, които са за обеззаразяване на семена и предлагаме на своите клиенти безвъзмездно ангажименти да закупят от нас препарата за обеззаразяване. Освен това, на нас може да се доверите и в самата заготовка на семената, почистване и обеззаразяване. Разполагаме и с 6 такива машини, които заедно с наш работник идват при вас, извършват почистването едновременно и обеззаразяване на семената, като ангажимент на клиента е да закупи препарата от нас. Какви са предложенията на Бул Агро за сезон 2013 към производителите на рапица? Отново на българския пазар сме с нашия боец, хибридът рапица с челни, който представляваме ексклюзивно на българския пазар вече трета година. Хибрида е селекция на френската компания Косат Семанс. Изключително устойчив хибрид, постоянен добър добив, трайни и стабилни добиви във всички региони на страната, в които продаваме хибрида. Пролетта се разклонява много добре, благодарение на което няма полягане и разпукване на рапицата. Ексклюзивно предложение в портфолиото на Бул Агро са 2 хибрида рапица на Кодисем. Дистрибуторската мрежа на фирмата е представена от 15 високо квалифицирани специалисти, които непрекъснато са на разположение на своите клиенти с консултации и препоръки. От Бул Агро АД пожелават на своите партньори успешна кампания и реализация на продукцията си.